Замислили ли сте се колко скучен щеше да е света, ако всички бяхме еднакви и реагирахме по един и същи начин? До голяма степен разнообразието на нашите темпераменти прави живота ни по-интересен и динамичен. Аз съм Веселина и в това видео ще си говорим именно за различните темпераменти. Ще разгледаме кои са те, техните основни характеристики, предимства и недостатъци. Ще дам някои съвети за всеки от тях. Също така ще видим как се взаимодействат те в ежедневието. Така че, ако искате да разберете как темперамента влияе на вашата личност и поведение, останете с мен до края на това видео. Темпераментът се отнася до нашите вродени черти и тенденции в поведението, които ние притежаваме още от раждането си. Още преди 2000 години древногръцкият лекар Хипократ идентифицира 4 основни типа темперамента, които влияят на нашето поведение. И те са сангвиник, холерик, меланхолик и флегматик. Всеки от тях носи уникални характеристики, силни и слаби страни, което ни прави различни личности. Разбирането на темпераментите е полезно както за самоанализ и личностно развитие, така и в взаимоотношенията и в работата ни. А сега нека да разгледаме по-подробно всеки от темпераментите и да видим кой е вашият. Ако постоянно сте жизнерадостни и енергични, може би сте сангвиник. Сангвиникът е въплъщение на въздухът, лекотата и адаптивността. Неговия оптимизъм, ентусиазъм и чар привлича хората, затова той лесно създава нови приятелства и се разбира добре с другите. Сангвиниците са екстроверти, които винаги са готови за забавление. Те обичат да са светлината на прожекторите, носейки енергия и радост където и да отидат. Сангвиниците се отекчават лесно от рутината, затова имат нужда от чести промени и разнообразие. Тяхната жажда за приключения понякога води до импулсивност и непостоянство. Нуждата им от постоянна стимулация ги прави нетърпеливи, неспокойни и лесно разсейващи се. Те могат да изпитват трудности с ангажираността и концентрацията. Затова понякога се затрудняват с управлението и организацията на времето си. Ако сте уверени, амбициозни и преследвате целта си до край, вероятно сте холерик. Холерика е символ на огъня и страстта. Водени от амбицията и решителността си, холериците често са родени лидери. Те са силни и напористи, не се страхуват да поемат отговорност, да взимат трудни решения и да изразяват мнението си. Холериците са фокусирани върху постигане на целите си. Въпреки че могат да бъдат твърдоглави, холериците обикновено завършват каквото си поставят за цел. Те имат нужда от предизвикателства, за да поддържат интереса си и не обичат рутинни задачи. Заради силната си воля, холериците понякога могат да бъдат нетърпеливи или да действат агресивно, когато нещата не се случват достатъчно бързо според тях. Увереността на холериците им придава властно присъствие и ги прави влиятелни. Тяхната решителност им помага да упорстват при преодоляването на препятствия, които обезкуражават другите. Въпреки това, холериците могат да станат нетърпеливи и властни, ако не се научат да ценят мнението на другите. Но като цяло, тяхната мотивация ги прави изключително ефективни на ръководни позиции. Те правят нещата и ги правят добре. Понякога обаче този стремеж може да се окаже агресивен, а страстта им може да премине в упоритост. Те трябва да се съобразяват с склонността си да доминират и да контролират ситуациите, без да пренебрегват чувствата на другите. Меланхолика се познава по внимателния му подход към нещата, както и склонността му да анализира ситуациите в дълбочина, преди да вземе решение. Меланхолиците са чувствителни, сдържани и съзерцателни. Тя ги свързваме с земята, дълбочината и богатството на вътрешния свят. Тяхното внимание към детайла и дълбоката емоционална чувствителност могат да бъдат двойно острие, което да поражда както творчество, така и склонност към песимизъм. Този тип темперамент е интровертен, сериозен и обикновено предпочита да работи сам.
Меланхолиците обмислят всяко свое действие и не обичат промени или рискове. Те са внимателни към другите и са верни и надежни приятели и партньори, макар понякога да изглеждат отчуждени или тъжни. Меланхолиците често проявяват перфекционизъм, затова могат да бъдат прекалено критични към себе си и към другите. Но вниманието им към детайлите и стремежът им да направят нещата правилно прави меланхоликът ценен член на всяка група. Силните им страни са в аналитичния им ум и дълбоката им съпричастност към другите. Въпреки това, склонността им към прекомерно обмисляне може да ги направи склонни към тревоги или меланхолия. Меланхолиците предлагат уникална гледна точка чрез своята проницателност, съпричастност и интелект. Но те се нуждаят от баланс, за да не станат прекалено затворени. Флегматикът е най-спокойният и уравновесен темперамент. Флегматиците не се вълнуват лесно, предпочитат рутината пред промяната и вземат решения въз основата на наблюдение и анализ. Те са миротворците, които внасят баланс където и да отидат, изключително търпеливи, надежни и лоялни. Флегматиците са символ на водата, гъвкавостта и стабилността. Точно тяхната стабилност им помага да развиват взаимоотношения, основани на доверие. Те слушат внимателно останалите и рядко губят самообладание. Флегматиците търсят хармония, затова предпочитат да избягват конфликти и обикновено приемат нещата такива каквито са. Въпреки че флегматиците понякога изглеждат безразлични или дори мудни, те всъщност просто не се влияят лесно от драми или хаос. Те имат способността да запазват спокойствие във всяка ситуация. Понякога обаче спокойният им характер може да се възприеме като мързел, тъй като предпочитат да се носят по течението. Те могат да бъдат пасивни и нерешителни и да се нуждаят от мотивация, за да излязат от зоната си на комфорт. И така разгледахме 4 темперамента – сангвиник, холерик, меланхолик и флегматик. Повечето хора се идентифицират с качество от 4 темперамента, но от човека обикновено един или два от темпераментите са доминиращи. Вероятно вече сте разпознали себе си в някой от тях. Споделете ми долу в коментарите. А сега нека си представим вашия темперамент като лична суперсила. Знаете, всеки супергерой има своите силни страни, но и своите слабости. Ключът е да използвате силните си страни и да управлявате слабите. Ето няколко съвета. Ако сте холерик, вашия стремеж и амбиция могат да ви изстрелят на големи висоти. Въпреки това, понякога този огнен дух може да е доста властен. Затова научете се да насочвате енергията си към това да вдъхновявате другите, а не да се налагате. Работете върху търпението си. Може би сте сангвиник, душата на компанията, който внася веселие и оптимизъм навсякъде. Не забравяйте, че е нормално да забавите темпото. Не е необходимо всеки момент да е изпълнен със смях и разговори. За вас ще е полезно да се съсредоточавате повече. Ако сте меланхолик, вниманието ви към детайлите и задълбоченото мислене са наистина ценни. Въпреки това, не позволявайте на склонността ви да премисляте да ви парализира. Понякога не си струва да търсите съвършенството, а просто да приемете нещата такива каквито са. А ако сте флегматик, вашето спокойствие и стабилност могат да бъдат най-голямата ви сила. Само внимавайте да не станете самодоволни или прекалено пасивни. Помнете, че е нормално да отстоявате себе си, когато е необходимо. След като вече научихме повече за различните темпераменти, нека да видим как те се взаимодействат в ежедневието. Ако сте в романтична връзка с някой с различен темперамент, опитайте се да се поставите на негово място. Например, флегматиците може да се чувстват претоварени от непрекъснатите социални ангажименти на сангвиниците. А меланхолиците пък може да смятат шумните забавления на холериците за повърхностни. Затова като цяло сангвиниците и холериците се допълват взаимно, а флегматиците балансират меланхолиците. Всички имат силни и слаби страни, затова най-здравите взаимоотношения са смесени. Когато отглеждате деца, също е добре да знаете техния темперамент.
Насърчавайте ги да развият силните си страни, но и ги учете да компенсират слабостите си. Например, импулсивните холерици трябва да се учат на търпение и самоконтрол. Меланхоличните деца пък имат нужда от повече поощрение, за да не загубят самочувствие. И на работното място познаването на темпераментите може да подобри екипната ефективност. Холериците биха били чудесни лидери и мениджъри благодарение на енергичността си. Флегматиците са най-надежните изпълнители. Сангвиниците допринасят за позитивната атмосфера в колектива, а меланхолиците със своята визия и креативност. Както виждате, всеки темперамент има своите предимства и недостатъци. Не трябва да мислим, че някой е по-добър или по-предпочитан от останалите. Всички те са ценни и допринасят по уникален начин за общността. Целта е да опознаем и развием силните си страни, но и да работим върху подобряването на слабостите си. Надявам се, че днес научихте още нещо за себе си. Ако е така, харесайте това видео, споделете го с приятели и се абонирайте за канала ми с камбанка за още подобни видеа. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!